А сега веднага представя моите гости, Кольо Колев и Юлий Павлов са тук при мен. Господа, здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Вероятно имахте възможността да чуете част от разговора ни с Евелина Славкова от Трент. Техни са данните, затова първо с техен представител искахме да минем през тях. Давам ви възможността обаче в началото на нашия политологичен анализ, на вашия политологичен анализ, да погледнем и към социологическите данни и да направим своя коментар. Господин Павлов, заповядайте. Ами, ако може... А вие сте и социолози на всичко това, да. Със сигурност имате желание да направите такъв коментар. Да, с удоволствие. Близо 6-7% разлика. Може ли преди това да кажа нещо важно по отношение на хартиена или машинно гласуване? Тъй като освен мнението на хората в едно представително проучване, имаме реалните данни как гласуваха хората на втория тур, когато можеха да избират. В секциите, където имаше право на избор, 55% гласуваха с хартиена бюлетина, 45% с машини. Мисля, че това е достатъчно ясно. Между другото, ако съпоставиме тези данни с социологическото изследване, виждаме, че тези, които са гласували с хартия, 55, е близък до този, който казва, че трябва да имат право на избор. Докато онези, които са гласували с машина, те не са толерантни. И макар, че са малцинство, те се опитват да ни принудят всички да гласуваме с машина. Ама тук на графиката имаме и отделните проценти. За това трябва да гласуваме само с хартиена бюлетина с 11%, а само да гласуваме с машина 21%. Ага. И виждате... Тоест, има разлика и не можем да кажем категорично. Добре, значи аз тези данни не ги видях. Да. Значи тези, които гласуват с машина, от тях половината са екстремисти и казват само с машина, а от тези, които гласуват с хартия, една пета или една шеста са, които казват, че трябва само с хартия. Да ви наричате екстремисти. При положение, че видяхме какво се случва с хартияните бюлетини, пък влизаме в... друга тема, която сме обсъдили. Значи с хартиените бюлетини не се случва нищо по-различно, отколкото където и да било в Европа. И искам да припомня, че в цяла Европа има се гласува не само, че се гласува само с хартиена бюлетина, но и тенденцията е по-важна. Където имаха машинно гласуване, те на повечето места се отказаха от него. Нали? Това е много ясно и показателно. Както и настроението на българските избиратели. Абе да ви кажа, не се считам за екстремист, затова така подскочих. Господин Колев, давай. Да, извинявайте. Ако продължим темата, проблема не е в хартията или в машината, а в създаването на добри условия да се получи нормално гласуване, било то с хартия, било то с машина. Къде е проблема с хартията? Проблема с хартията е това, което видяхме след това и като кадри. Нали, където разни страни, нали, си драскат, пишат си какво си ще... За това говорих, да. И така нататък. Което е абсолютно, разбира се, абсолютно недопустимо, но и отдавна се говори, че за това нещо трябва да се носи наказателна отговорност, крайна сметка. Но то за това пише това? Да, само че в основата на всичкото това нещо е едно безумие, което е според мен отдавна се влачи. Тези хихчета или чавка, която трябва задължително да бъде попълнена бюлетината и ако излизало малко отвън, къде не било съвсем така, бюлетина става невалидна, всяка такива безумия, които отдавна, разбира се, трябваше да бъдат премахнати и с господин Павлов и с колеги в бранша сме говорили многократно, че всичко това нещо е безумие и може да определено да се оправя. Както при машината. При машината проблема не е самото машинно гласуване. Проблемът е така наречения машинен протокол и доверието в него. Нали, в случая, в този вид на машинно гласуване, където машината изпълнява функциите на матричен принтер де-факто, който не ти позволява да попълниш фалшива невалидна бюлетина. Нали? В крайна сметка няма особен проблем. Добре. Но това не отменя пък проблема, че трябва да се гледа след това как се брои. Ще има да дискутираме този въпрос, убедена съм. А не, няма да се виждаме пак ще го дискутират. Когато изборното законодателство за пореден път от заявките на политиците, разбираме, че това нещо ще се случи. Дано да е в правилния момент, а не ден преди изборите, образно. И ден преди изборите ще бъде и ще бъде под ново пак глупости върху глупости. Ще се не говорят. Той сега и сега да се отвори пак е ден преди изборите, защото предстоят европейски избори.
Отново ги правиме в последния момент. А може би според венецианската... според венецианската комисия, според венецианската комисия, дори последната година преди избори не трябва да се правят такива. Господа, дайте конкретно, защото и времето с вас не е особено много. Социологията за тази разлика между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Евелина Славкова каза, не толкова, че ГЕРБ расте, а по-скоро се наблюдава процес на ерозия в доверието, което печелят от избирателите, Продължаваме промяната, Демократична България. Ами ние също през пролета така сме наблюдавали един лек спад, нали, има една такава тенденция, те да плащат по-висока цена за така наречената сглобка, отколкото ГЕРБ плаща. Тази тенденция очевидно продължава. Ще видим в кой момент ще излязат на плато. Сега, според мен, те вече са близо до това плато. Тоест някъде 16-17%. Това е прогноз, повече... могат да се свалят? Според мен, под 16-17% те не могат да падат. Това е прогноза от сега. Отчитайки скоростта на тези промени и така. Определено платото може да бъде и под морското равнище. На теория, да. Но... така че идеята, че те, нали, са стигнали вече дъното си. Казвате, може и още. Още много може. Вижте, числата от тези местни избори показаха, нали, с всички приближения и невъзможно да сравняваш директно парламентарни с местни избори, че ППДБ са загубили някъде от порядъка на 2,2 пъти и половина от гласовете си. Те имат 273 000 гласа. При положение, че 6 месеца по-рано имаха близо 2 пъти и половина повече, 680 000. Така че ясно се вижда на къде отиват нещата и причината, разбира се, причината е основно в тази несигурност, неувереност, аджемищина, ако щете, като използвам и тази дума, в тяхното управление. Още повече, че имаш и несигурността в самата администрация, самата идея за ротация, която предстои. Представете си какво е положението в държавната администрация, където този министър не знае дали утре ще бъде министър, тъй заместник министри също не знаят това и цялата структура надолу също не знае за какво става дум. Съответно, вместо да действат, да правят разни неща, те съответно гледат да си вържат гащите по един и друг начин, с оглед на предстоящите промени. Всичко това нещо, без съмнение, дава удръжение върху тях. Още повече, че непрекъснатите скандали във връзка с крайна сметка, че е управлението. Или при положение, че министър-председателя каза, че си подаде оставката, ако неговият подчинен министър не направил еди какво си, еди що си, изглежда пълно безумие. Чакай, кой решава това нещо? При положение, че оставката на този министър зависи от Делян Пеевски, то тогава че е министър? Тия въпроси ги задавахме много пъти през последните дни. Да, честно, обаче и обществото съответно, също си ги задава. Разбира се. И стига до простичкия извод, че тук има някакъв организиран или неорганизиран хаос, в който теткат някакви скандали помежду им, нещо се напасват, но във всичкото това нещо обществото не привижда своя интерес. Добре. Какво им дават тези на нас? Давам в продължение на вашите думи към господин Павлов. Гледам един цитат от вчера, от изявление на Бойко Борисов. Истинската драма ще дойде на ротацията. Декември имаме две много важни дати. 6 и 15 за промяната на Конституцията. Това задължително ще ни държи до тогава. Ако продължи практиката да се търсят скандали вместо обединяващи ни теми, най-доброто е тогава да се разпадне тази сглобка и да се отиде на нови преговори, нови избори. Стои ли на масата, като чувам нови преговори, идеята на Нинова за програмния кабинет с експерти, а не политически лица? Или се има предвид нови избори и преговори след тях за евентуална нова сглобка? Значи... И тази истинска драма как би изглеждала? Сега
На Нинова, така, твърденията са малко гладна кокошка прососа нова. Друг кабинет в България не е възможен. И ценностно, и идеологически, и така нататък. И икономически. Що се отнася до това нови преговори, не означава непременно нови избори. Нови преговори, разбира се, че ще има около ротацията. И след като те приключат, с огромна вероятност ще се стигне до някакво споразумение. Наистина там е критичната точка. Защото сега, ако имаш друга ситуация, не такава, каквато показват изследванията и на колегите, предполагам, че и нашите, ако имаш друга ситуация, ГЕРБ биха могли да се замислят. Защо па да не отидем на едни предсрочни избори? Да, ситуацията показва, че промените ще са малки и т.е. пак ще трябва да се прави същата сглобка. При това положение по-скоро ще има пазарлъци за министри, ще има пазарлъци за замминистри. А след като минат европейските избори, силно се надявам най-после не коалицията да се превърне в коалицията. Тъй като до сега, заради поредицата от избори, политическите сили, които участват в управлението, се държат така, сякаш те назорлем участват, не се понасят и не знам какво си. Но иначе си работят добре на по-ниските нива. Това, което е проблем, са избирателите, част от които не харесват тази сглобка. Свършат ли тези избори, се надявам вече да се мине на дали ще бъде коалиционен съвет, дали ще бъде споразумение и така нататък. Но трябва да има механизъм за взимане на решение. Добре. Той е хаос, който цари в момента. И само ако може една дума да кажа за тази драстична разлика между гласовете на парламентарните избори. Тя се дължи не толкова на това, че продължаваме промяната плаща по-голяма глоба за сглобката. Глобата за сглобката я видяхме. Тя е няколко процента. Не два пъти надолу. Просто те нямат местни структури. Местни избори без местни структури няма как да получиш гласове за общински съветници. Финални думи, господин Колев. Меко казвам, не съм съгласен, че не е възможна друга конфигурация. Още повече, че самия господин Павлов казва, че след така ротацията очевидно ще има преговори за преконфигуриране. Не за преконфигуриране, за промяна на балансите в същата конфигурация. Вижте, съвсем... Това управление се крепи на около 22% от избирателите в страната. Това са всичките избиратели, както на ГЕРБ, така и на Продължаваме промяната, така и на ДПС. 22 до 23% от реалните избиратели в страната. При това положение ти имаш от другата страна 78%. Не, имаш 11%. Имаш 70... Опозицията на това, на тези партии са 11%. В този момент, към момента на изборите. Така че абсолютно... А виждаш по данните на Евелина, какво ще се промени? Имаш огромна маса от хора, които са една четвърт от тях, ако отидат на конфигурация. Ама няма да отидат. Така казва господин Павлов. А що се отнася до преконфигурирането в рамките на този парламент? Според мен ГЕРБ, особено пък Продължаваме промяната, основно си направиха абсолютен автогол. Не заявявайки ясна коалиция, те де-факто вкараха Делян Пеевски в кошарата. Благодаря ви, господа. И който сега в момента едва ли не дирижира така наречената продължаваме коалиция на Продължаваме промяна. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за този